Здравейте, хора! Бяхме на шопинг и на фотосесия сега. Това го оставяме на заден план, защото тук що забравихме, че не сме снимали най-важното. И то е интрото. Аз съм Цура и вие ще прекарате 3 дена с мен в Банско на 8 декември. Да, ще видите как протича един студентски празник на едни отчаяни студенти. Пропукахме една заплата. Това ще го видите, това ще го видите. Това, парите не са щастие за мен, само това ще ви кажа. Да. Взехаме вече. Багажът ни е оправен отзад. И отиваме да вземем мъжен човек и тръгваме към Банско. Много ми ще спи. Много. Още сме до Пловдив, в Пазарджик сме. Ето го Бари. Бари, влизаш ми във влога. Много са хубави тя хот-дози обаче. О, не, аз няма да ям хора, защото не ми понасят завоите. След завоите ще ям. И курве паре дрога, ла-ла-ла-ла-ла. Око мене ла-ла-ла. Пиш пауза направихме. Оле, бъйри! Бъйри! Много е красиво, гледайте. Теодоре! Какво ще кажеш за нашето пътуване, мили мои? Гладен съм много. Оле, аз съм много гладна. Трябва да... Значи, хора, първа важна дестинация – ресторант. Не, тук. Ние стигнахме в хотела. Сега ще ви направя рум тур, не знам как се нарича. Това е нашата малка стачка, вижте колко е уютна. 3 момичета ще спим тук. Какво друго да ви показвам? То нищо. Да. Това ни е туалетната, искам да видите, така, да ви светна. О! Ето, имаме си, това сме ние двете. Хело, кажи здрасти. Вижте, това ми е... Чакай. Това ми е спалната, ако се напия, ще спаете тук. И да, доста добре бих казала, това е Юка. Това е моето легло, тук ще спят другите две момичета. И да, аз лично съм страшно доволна от хотела, който наехме. И ще се включим после. Чао! Обичам да направя, като влезна в някой хотел и просто да направя така. Когато забравиш, че спалната ти е дивана, не е легло. Ударих се в нещо! Те абитурентките, какво правят на 8 декември? Абитурентките, студентките, гледай! Аз тук зимен сън идвам да удрям. Парите ли ще дигам? Не мога да схвана вас. Тук повечето може да си кажете, че това са хора на по 3-4. Как може тези хора да са първокурсници? Те се бият с възглавници. Отивали да празнуват 8 декември. Ми да, хора, аз съм лапе. Лично мога да стана на 20 след 3 месеца, но се чувствам като 6 годишно. И това, че се бият с възглавници, казва, че детето в мен още не е изчезнало. И мога да ви кажа, че ми беше страшно забавно, като на зелено училище бях. Значи, седнахме да хапнем хора. Ето ни. Вие как се смеят те? Вижте сте ми във влога, дами. Сега ще си умата паста. Това не ме гледате. Ще правим, как беше, тейст ревю. Тейст тест, мест, айде. Така. Мириш добре. Amazing. Аз съм направила тази паста. Малко са късички. Нашата ли пари или? Навиго. Ей така с лъжицата. Няма с лъжицата, аз не обичам така. Това ти така прави. Аз знаеш, че да ми го така. Да го заклони. Така. Не ми харесва. Да, окей. Нещо е гадно. Гадно е. Не, смисъл. Ами хора, не. И директно минаваме към вечерта, защото забравих да снима. Срещнаха 8 декември като студенти. Прекрасно! Първи път бе! Откъде си? От Варна, далеч от тук! Прекрасно за сега! Тук са колегите! Вижте какви са сватури! Дентална медицина! И те първо почвам! Еми, трябва и да си починем! Ние сме страшно разочаровани от 8 декември. Имаше супер гадна
Какво е София? Си изкарахме много яко. Да, това казвам, че пак ти казвам, това е Теодора. София. Да ви я представя. Една моя много любима приятелка. Често ще ме виждат. Да. Правете си 8 декември с хора, които харесвате и най-доброто е да Secrets в Пловдив. Ей, там е истината. И добро утро, хора. Супер подут съм, чувствам се ужасно. Спи ми се, обаче сега ще ходим до някакъв магазин да хапнем нещо, защото си пуснахме закуската. Вау! Всички са, двете момичета, къде сме, са събудили, чули са алармата, аз даже не съм помръднала. Не помня да има аларма, нито нищо. Ето го аутфита за днес, да ми видите краката. Защото е супер студено в това Банско. Значи хора, коледно ми искам да видите чорапките. Значи, коледният дух е навсякъде с мен. Тук сме се събрали по-голямата част от компанията, излезнахме да хапнем. Реших да запиша какво говоря, защото беше пълна лудница и нищо нямаше да чуете. Здравейте! Ние се включваме. До сега се разхождахме. Вижте кой намерих в Банско. Вика съм една моя приятелка. И вижте, Оля, какъв си сладък. Ти си имаш и още едно приятелче. Ти мясаш на тигър. Вижте какви са готини. Виж го, това е някакъв странен дакил. Гледай, какво става. Айде ще се включим вечерта. Чао! Стига, бе! Стига! Точка! Не! Ти не изпълниш мене сега! Велиславе, тръгвай, че имаме да спа. Искам да си някаква кадмията. Айде! Тръгвай, Да, бе! взимай сланинките. Детски живот, аз новен живот, захвърлен и вечно песен. С изпити тежки, с нощи горещи, живеем си всеки семестър. Студентски живот, аз новен живот, захвърлен и вечно песен. Искаме да ви кажем, Изобщо ми е добър волка. ние си прекарахме мега жестоко. Втората вечер в Банско. Ултра топ. Дидо, какво ще кажеш за втората вечер в Банско? Беше доста силна. Много силна вечер, хора. Весело от село е място тук. Хора, тук ще си изпратих едната част към Пловдив. Другите оставаме в хотела и живи здрави. Утре ние се прибираме. Ти тъпа ли си, ма боли клигра? Добро утро, хора! Нашата втора сутрин протича ужасно. Искам да кажа... Колко е часа, гайс? Само ми кажете колко е часа. Към 10:30, нали? Нека там. За втора вечер ставам толкова рано, обаче днеска просто положението е по-кратително. Трябва да си оправим багаж, искам да видите. Стаята е бардак. Стаята е пълен бардак. И няма един час да оправим. Никой не му се тръгва. Обаче втората вечер, хора, топа! И последно включване, вече сме в Пловдив, хора. Прибрахме се, много ни е гадно, че се прибираме, но всичко хубаво си има край. Вие какво ще кажете за Банско? Много се напих, брат. Аз не знам дали имам приятел, който да е бил трезвен на това Банско. Освен брат ми Хорав, защото аз имам брат. Той вчера се появи в 1 часа пред ресторанта в Банско и след това изчезна. Той изчезна. Не, аз снимах с него. Отидох, прегърнах го и си тръгнах. Да, каква сестра съм аз. И вече съм си в стаята в Пловдив, хора. Много съм щастлива, че се върнах. Чувствам се прекрасно. Нали, да забравим частта, която 3 часа пътувах от Банско до тук и умрънках целия свят, защото бях супер гладна, спеше ми се. Не беше удобно, отида за вой, лошо ми ставаше, да. Хора, това, което ще видите, най-вероятно вече сте го видяли, това са просто 3 дена, нали, първокурсници, които отиват за първи път да празнуват студентски празник. Надявам се
да ви е харесало. Като цяло, важното е, че аз съм доволна от това нещо, че го направих, че се престраших. Едно от най-важното. Защото отново време имам тази идея в главата, обаче това мога да си кажа, ама някой, нали? Хора, не знам как минах границата да не ми пука. Буквално. Така че, какво такова? Аз се радвам. За мен това е най-важното. Ако на някой не му харесва, това е неговото мнение.